Анастасия Димитрова. Тя е първата българска светска учителка от епохата на Възраждането. Получава образование и училищно обучение, което е рядкост за жени през това време. Тя основава първото училище за момичета, където дава уроци по основни учебни предмети, като четене, писане и математика. Анастасия активно проповядва необходимостта от образование за жените в обществото, насърчавайки равенство и развитие на младите жени през периода на Възраждането. Тя използва съвременни образователни подходи и методи в учебния процес, като се стреми да развие ученическия потенциал чрез индивидуален подход към обучението. 4 години по-късно при нея учат около 9-10 момичета. Завършилите училището девойки стават учителки или откриват нови взаимни училища в други градове. Димитрова остава в историята като пионерка в образователното движение на българския народ през периода на Възраждането.